принцип може да я наведем ето така. И ще успее. В случая не го виждам. Добре. Така. Сега цялата идея е, че зависимост къде позиционираме тази светлина, тя в момента го виждате, където няма розово и синьо, розово и неутрално, имаме синьо. Ето така ще го видим още по-добре. Да е по-високо? Да. Мисля, че ще се още по-късно. Можеш ли самата лампа да завъртиш леко напред? Напред? Към нея? Леко към нея да завъртиш, да. Не тук. Да пада директно, ще е в фон. Не, съвсем малко. Не. Една идея по-нагоре. Оп, стоп, нещо така да остане. Някак така да остане и да разчитаме на отразената светлина. Честно да кажа, това може да видим на камера и съответно да го регулираме след това. Оставаме на този етап така. Не искам, а тук съм седнала. Така.